Какво са, хора? Аз съм Роб Геймс.bg и днес ще играем на Smite. Така. Кажете. Малка грешка в езика. YouTube. Кажете хи на YouTube. From livestream ли беше? В смисъл сещам, няма да уча там, защото не се сещам. Така, аз съм много богат вече. Не съм снимал давно тук и съм много богат. Ето. 11 ягодки в момента. Ура! Можеше и да снимам с много повече. И това беше друга част. Айде, добре, в рума пак и нуба съм. Да, аз съм нуб. Не. Аз четам телевизор. Сестра ми трябва да я изгоня в другата стая. Като... Сестра ми е изгонена в другата стая, че детските им ми пречат. О, в колко обичам този лак. Бих се оженил за лага. Ако няма жена. В смисъл не в реалния свят. Някой да не спомсли в реалния свят, ама изкара някакъв 20 годишен. Чак пък да снема. В смисъл... О, сонито. Ихи... Survival. Why me? Каза световно. Да, хора, утре със сигурност няма да има клип. Със сигурност. И това е заради факта, че този буклук ще отидем на ремонт и от буклук ще стане перфектно. Но трябва да мине време. В смисъл, този лак, който виждате в момента, няма никога повече да го видите. Видите, какъв лак. Виждам ги тук, там. Гледайте, дори съм невидим. Виждам са. Едва мърдам. Чудно ми е как да се играе, в смисъл да се снима на игра с това. Гледайте, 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 гледайте. Мани ми като засветавна. Доста дрищи. Където се отцветят. Значи имам... Наближавам се. Заради това съм супер звезда. Не, махам се така, че ми лаги кап. Не знам какво. Утилито 0 Зейда. Ако се написах с грешно името, нали? Зидър. Опа, за малко да съборя нещо. Опа. Утилито 0 Зейда. Давно си написах сега вярно името. Само грешки, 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 грешки. Някакъв гадост стана. Сега, Омо. Кажете ки на YouTube. Така.
И ми е много чудно къде изчезнаха горкичките ми добри фенове. Имах много фенове, всичките фенове къде изчезнаха. Много ма е яд за вас. Повечето ми клипове са с много гледания, то миналите ми само с по две. И то е едва. Казвам ви, той беше, като ги видях просто, че нямат нищо, ми стана наистина гадно. Което означава, че вече фенчета сте се отказали от мен. Което е много гадна новина. Поне за мен. О, да, моят приятел забравих му името. Как се казваш, как. Сетих са Тукса най-якия начин да му се каже името. Той... Не, няма да казвам какви хапове използва. Той има много гледания, има си хак за тази работа. Той ми е най-добър приятел. Заради това няма да кажа. Иначе, ако бях мило момченце, веднага ще да го кажа. И ако не ми лагаше, ще да и перфект. Вижте хора, да не мога да съм мръдна. Да съм мръдна! Чакам на този буклук ремонта. Гледай. Не мога мръдна както трябва дори. Хора, ако бях някакъв нагъл, бих ви самолил, бих ви дал някакво нещо там да ми спамите, за да имам пари да си купя нов лаптоп. Бих го направил, само че по-добре сам да се събирам да го купя. Което аз правя, де. И накрая се отказах да се събирам направо. Ще купя нови части. Я някой писал, елито. Това е единствения, напълно единствения човек, който не се знае какъв е, който е казал много гадно, никой не казва аз не мога да мръдна, което е още по-гадно. Къде? Кога? Да, може и това да е край на клипа. Поради фактите лак и повече лак. Така, аз бях Robo Game BG. И това беше епизод номер 3 на Transformice. Следващият клип ще бъде рандом игри. Това беше от мен и довиждане.